Там плават хората, там е онелият, там който се създава.
Те се веселят на Господ, те изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благослава и душа на Господ, Слънцето знае своя дан. Ти простираш дъната и стара нощ. Колко са многобройни дела ти, Господ, всичко си направи.
и ще бъде търсено такова посъдно и потоци, които да бъдат удъсни на своя пари. И чието ми сте веки във всичко вършишко сфере. Не тези речениците, не тези, те са като прашно бяха и бутали по цялото лице. Затова не чистите, не чието сте да създадат и грешните сте събрани на праведни. Защото Господ най-вътре на праведните, а пътята не чистите ще получи. Защо се вълнуват на водите и кръвина да записате на светни неща? Възстава за дете след и полицете се съвещава заедно против Господа и против Него да помазане. Да разкъсаме казва техните грехи и да спъркнем от себе си техните око. Огня, който живее на небесата, ще се засмее Господ, ще ги поругае. Тогава при вас ще ги наговори и с ярост ще ги сподъркоти. Аз помазам Твоя царя на Сион, Твоя на света планина. Ще възмете определението Господ и каза за Твоя Сития Веста. Искрено мене ще ти дам народите за Твой наследник и всичкото край на ден за Твоя владение. Ти ще ги поразиш железен жезъл, ще изтушиш като кръчарски съд. И тъй разумете се царе за вие, като късъм и вземи. Служете Господу със страх и радвайте се пред Него във време. Подайте почет с кузата, не се разбере ви, за да не погините във ваше път. Защото Негове гняв скоро ще се разплаква. Боже ми са всички, които се не побувават. Господи, колко служи добре колете ми, истина да става против мене. Мнозина казват за душата ми, да няма спасение, няма Бог. Но ти, Господи, всички пред мене моя слава. И ти пътвите в главата ми с вас, и към към Господа, и към ме чува от светата си мъжина. Вряко се ми стана, защото Господа ми тъкне. Няма да се оплаша от десетата си, тези ми тъкне, като пред се съпочи от мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото ти бъдеш по лицето всички мои врагове и души са да бъдете на нас. От Господа и спасение ми върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отца и Сина и Святия Дух, сега и всяко векове и веков. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Тебе, Отца и Сина и Святия Дух. Сега и всяко векове и веков. Алилуя. Кога ми хръчуй, Боже, да може да правя, като те същия ти нямаш отново, Синове, но може би до кога слава да виждате на другани, до кога ще го чуете света, че не се дължа. Знайте, че Господ си да ви стоя светия, Господ ще кога ви към мен. Като се гледите ви се печавате на последно сърцето си на Негора и отихнете. При нас не че ви правим и споловете на Господа. Пусти на това, за кой ще ви покажа добре ни. Я ви не сте ти дата на ръцето си Господа. И изпълни сърцето ти сред сега, която тях се научи и ви явени. Спокойно си някакъв предвид, че против Господа си дава вече жертва до масло. Чуй Господи, които ви радове и си. Слушай се в гласа на Твоите Боговица, какво е Боже мой? Защото Тебе се моля. Господи, чуй радва гласа ти на мамина, че не знам на пред Тебе ще чакам. Защото ти си Богове, който е очакан за Твоя Тебе, аз няма да се настъпи при Тебе. Нечестивите няма да преглед на своето очи. Ти не намирате всички, които вършат пред закони. Ти ще покупиш от тези, които говорят уважавата, кричавата и помага на Господ се Христи. Аз пък в Твоето велика мили ще дадам в Твоя лоб и ще се покупя да посветя Твоя храм със мен пред Тебе. Господи, вътвърли в Твоята правда, заради Твоите върхове и гръмнявай Твоето пред мен. Защото в устата ми няма истин сърцете ми малко на върху, посъди ни Боже, да ни случат от Твоите ръкове и отвърти ни Твоя голяма отличение. Защото си вдигнаха върху Тебе. И ще се възрадва всички, които се на Тебе отмолават. Ще ги хубав вече, че всички ще ги загрите. И ще се хвали с Тебе от тези, които учат Твоето име. Защото ти Господ благославя страната и много време да му същито загрите. Господи, кръвно за съединение, обичавай ми да си да нагадам. Обилвай Господи, защото съм изтегляме Господи, защото Господи ми са потресени. Потресени ме и си ми душа, а ти Господи,
решаваме и възможността, което ви отвърсваме, защото свързване няма проблем за тебе, в това ще се справя. Помоли за това, което ви отвърсваме. Всяка лоша ще има премогът си със съдът и Бога по сделката. Помоли, че се подкрепа, когато ви отстаряваме във всички ви градове. Пътните са в тези всички, които вършите ме да бъдем. Защото Господ чувства се на моя плач. Господ чувства побата и Господ ще приеме молитвата. Да бъдат посрамени, че много хора са ги мислите, които бъдем. Да се върнат на Бога, да бъдат и да се създаваме. Слава на Бога, да си ви свети ви Бога. Thank you.
Thank you.
задоволство сте вие и моят брат, когото ми избрах, за да знаете и да ми вярвате и да разберете, че това съм аз. Преди мен нямаше Бог и повиновението не ще има. Аз съм Бог и няма спасител освен мен. Аз предрекох и спасих и възвестих, а други го няма. И вие сте мои свидетели, че аз съм Бог, казва Бог. От началото на дните аз съм същия и никой не ще ви избавя от ръката. Аз ще направя и кой ще покрени това. Тъй казва Господ, аз ще ви изкупих да се вият и заедя.
Господи, не стая вече да се запазвам и бях. Благословен си Господи, Боже, да мусите ми ги хвала и да ослабвам да има и да обекти на ми. Да бъде Господи и милостъдни над нас, поред както ти се похвала. Благословен си Господи, научи ме на Твоя мрежа. Благословен си Твоя Господи, разумите чрез Твоя мрежа. Благословен си ти, Свети, посвети ми Твоя мрежа. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си ми е създаден. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Тебе слава подобава. На Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Господи, Господи,
помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей. Молим Ти се, услиши, помилуй. Ще молимся, благочестивим и православным Богостем народе и христолюбивым Его воинством. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О святейшем Отце нашим, Данииле святейший, митрополит Софийский, патриарх болгарский, о святейшем Богостем синоде. За все братью и за все христиани. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог есть и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Oh.
упокоени души с общих рабов Божи. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мести Божия царства небесного и оставление греховни до Христа безмерного царя и Бога нашего. Yeah.
помилуй. Ще молим се, Боже, съхрани ти се граду сему и всякому граду и стране от блага. Убителство, троса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников и междуособния брани, и Боже, милостиво и благовестливо бити благому и човеколюбивому Богу нашему. Отвратите всяки гняв на недвижими и избавите ни от належаща го и праведна го своего прощение и помиловати ни. Услиши ни, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече и милостив, милостив буди владико огресех наших и помилуй ни. Милостив Бо и человеколюбец Бог е си, и Тебе славу усилаем Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно и во веки веков. Господи, помилуй, ще молим се, усъдете
Светлейшим Отце нашим да мине, и то появите Софии Светлейшим Бога Сте, о Светлейшим Бога Сем Синоде. Ще молим се, ограде всем о милости, жизни, ниве, здрави, спасени, посещени, пощени, и оставлени грехови, благопоспешени, служащи по святен храме всем, и еврей, дяконов, певцов, титулов, настоятеле, благотворителе, всеки, норящи, святаго храма сего, и всех православни християн, живущих в ограде всем.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,
яжи, памет съвършенен и прави полотески родимари и най- и все среди на земли, български носиячи и среди отец наши, дома и живот в Алени, така и више в Лестнице и ще памет Божие съвършенен. И все среди, кои Amen.
Отче наш, Твоето си на небесата, да
пшеницу, вино и хлеб, и умножи сяло даде семе по семе и пожарище в други предния го свети, яко тие си отрешкуляе и освещае всяческе хлеб пошнач. И тебе слава по сила, душата му, там, където почиват праведниците.